Нямам търпение да се прибират децата. Нищо друго не иска. Само децата си иска. Нищо друго. Направо не знам. Но имам вяра, че какво сме го постигнали, ще го постигнем. С благодарение на хората. Един път направи грешка да се оставя децата, втори път няма да го направя това нещо. Просто децата са, как да ви го кажа, децата са най-прекрасното нещо в живота. Проектът, който изпълняваме от началото на 2009 година, се нарича преструктуриране на ДМСГД Тетевен и развиване на алтернативни социални услуги. Той се изпълнява от две организации в партньорство. Английската Надежда и дом за децата и българската Еквилибриум. Проектът се финансира от частни английски донори. Благотворителен тръст за децата, Великобритания, е източника на средствата, с които се финансира проекта. Преструктуриране на ДМСГД означава, че в края на 2010 година Дома за бебета в Тетевен ще престане да съществува като такъв. Там резидентна грижа няма да има, там бебета, които да се отглеждат, няма да има. Тези деца, повечето от тях, ще бъдат в собствените си семейства отново. Някои от тях ще бъдат осиновени, някои от тях ще бъдат в приемни семейства. Ася и Анатолий имат 3 деца. През лятото на 2010-та експертите от проекта ги откриват в Ловеч, докато дъщеричката им е настанена в дома в Тетевен. Семейството няма собствено жилище. Двете им по-големи момчета са в институция в Южна България. Ние се бяхме направо отчаяли, от всякъде се бяхме отчаяли. Ако не бяха тези хора, които сега ни подпомагат, значи благодарение на тях нямаше да се рискуваме да ги приберем. Просто нямаше... Направо нямахме просто... Нямам думи какво да говоря. Бях се отчаяла. Направо не исках и да живея. С 2 приказки да ви кажа. Те ни върнаха пак към живота ни върнаха. Защото ако не бяха те, не знам какво щеше и да стане. Децата ни бяха пуснати за осиновяване. Те пак така ни обясниха какво трябва. Допитваме се. И до сега се допитваме до тях. Как да стане, какво да направиме. Просто... Решихме се, защото ние сме ги отгледали толкова време тези деца. От манички никой не е ми помагал. С моята жена сме били и най-добре сме си ги гледали. Цяла гозница знае аз как съм ги гледал тези деца. Трудно е, какво да направя? Тези деца трябва да ги отгледам. Как съм ги създал, така трябва да ги отгледам, а не да растат по държавите, защото аз съм осиновен. Разбирате ли? И моята съпруга. И нямаме просто от нито един родител подкрепа. Значи и мен са ме вземали, където е сега в момента Юлия, малката, от град Тетевен. Оттам съм осиновен. Съм бил на 1-2 месеца. И заради това не искам децата ми да растат в самия дом. И болезнено е да растеш по домовете. Просто не искам да минават децата по нашия път. Екипът на проекта работи усилено с Ася и Анатолий. Съдействат им да получат общинско жилище. Те ни издействаха и те най-много помогнаха за жилището. И ние се радваме за тази работа, защото ние нямахме жилище. Благодарение на тях имаме това жилище, че да може да си приберем децата. И много искаме да си ги приберем. Идват, това няма да го забравя никога. Звънат ни по телефона, които издават жилището. Елате, вика, подписах се в някакви документи.
Отиваме и виждаме хората, които ни подпомагат. Усмихнах се, ама аз не знам за какво се усмихвам. Ето ти вика документа, вика за жилището. Вчитай, че направо аз се чудя да се разревали. Какво да направя, как да реагирам? Изгледайки, едва се изръжвам пред тях. Апартамента беше и просто не беше апартамент годен за живеене. А па сега в момента, като виждаш, всичко е годно за живеене вътре. Което гледате, каквото гледате, всичко аз съм си го здобил с труд. Нямам търпение да се прибират децата. Нищо друго не иска. Само децата си иска. Нищо друго. Направо не знам. Но имам вяра, че какво сме го постигнали, ще го постигнем. С благодарение на хората. Година по-късно това се оказва едно от най-успешните семейства от процеса на реинтеграция. Ася и Анатолий сами сменят жилището си за по-хубаво в центъра на Ловеч. Всичките им деца са при тях. Анатолий работи от време на време, получават помощи. Може би дори са щастливи. Чакай, че ние малко сме по-така с нея. А тя, това се радвам в нея, че тя като падне и като стане и тича веднага да изтрия. Да измие. Много пия вода, обичам много водата. Сега няма да те взима, мамо. Марина е най-малкото от 4-те деца на Ренета. Майката си взема момиченцето обратно от дома в Тетевен, когато той е на прага на осиновяването. Още 2 деца растат в институции, докато Ренета живее и работи далеч от тях. Ела, мамо, да пребереме прането, мамо. Измори ли се? Да. Дай ми. Ето ти. Айде, мамо, можеш ли да го внесеш вътре? Или, мамо, ще паднеш да си направиш от другата страна чуленка. Тежки моменти съм преживяла, докато отидох за Гърция. Аз не напразно и аз си оставих децата, което това не го пожелавам на ни една майка. Да си зарезва децата. Мари, не, мамо. След 6-тия месец децата може вече да се дават без подписи на родител, без такива работи. Има ли право да ги дават? Поне аз така разбрах. Аз мислех, че днес да попълня молба, а утре мога да отида да ги взема. Обаче е било много трудно човек да си вземе децата. Лесно се дават, с един подпис се дават, но много трудно се взимат. Екипът на проекта открива Ренета, докато изкарва хляба си в София. Мъжът, с който тя живее, също се грижи за семейството, макар и не припознал сина и 2 дъщерички. Ренета се връща в наследствената къща в село Ракита, за да може да живее с децата си и да се грижи за тях. Много се радвам, че си пребрах децата и дано така всички майки така да си такова за децата си, да не ги оставят така по домовете. Не е хубаво дете в дома. Един ден това дете, като излезнеш, ще потърси родител. Айде, яш, мам, папка. И така. И дано всички майките са като мене смели. С ногти, с всичко да драскат сами, само да си вземат децата. Те ми показаха пътя към Тетевен. Благодарение на тях аз се осъзнах, че трябваше често да хода при Марина на Тетевен. Трябва така, като отида, да знам как да се отнасям там към хората. Ама аз не ми пречеше на мен. На мен ми пречеше това дете да бъде при мен, което ми е най-важното. Закриването на институцията с дългото име в Тетевен изобщо не означава, че просто се изпразва и затваря врати една сграда. Философията на промяната е домът за медико-социални грижи да се превърне в център за обществена подкрепа. Капацитет – 80 деца от 0 до 18 годишна възраст. Проектът финансира задълбочен ремонт. Повишава се енергийната ефективност на сградата. Преустройват се помещенията така, че да бъдат подходящи за новите дейности и услуги.
Обособяват се звено за спешен прием, център по приемна грижа, мобилно звено по превенция на изоставянето в ранна детска възраст, център за работа с деца с отклоняващо се поведение и в риск от отпадане от училище. Центърът за обществена подкрепа предлага много социални услуги: индивидуална подкрепа, специализирани консултации, практическа помощ, обучение. Хората тук очакват своите клиенти – деца и семейства, родители и приемни родители, осиновители. И дано всички майките са като мене смели. С ногти, с всичко да драскат сами, само да си вземат децата.